България с целият този опит, ноу-хау, разбиране на европейско законодателство, на практики, връзки и така нататък, отново заработих с депутатите. Отидохме на едно обучително пътуване в Турция, където аз очаквах да говорим за присъединяване на Турция, как България може да спечели от това. Ние не знаехме защо сме там. Тези хора не разбираха нищо от европейски политики. Те не разбираха нищо от мястото на България в преговорния процес. Същото видях и в Европейския парламент. Тогава бяха първите наблюдатели от България, това бяха депутати, които трябваше скоро да станат равноправни на останалите депутати в Европейския парламент. Какво видях? Те се чувстваха по-ниско от тях. Те са там, за да защитават нашата държава. Те не можеха да говорят с другите. Те се притесняваха, те нямаха самочувствието на защитници на една нация. И аз тогава се казах, как тези хора променят държавата ни. Те са там на бойното поле и тяхна основна задача е те да се бият за нас. Те не могат да се бият за себе си, нито за нас. Какво правим? Какво се случва в наша държава? Ние влизаме в едни поредица от договори, които се обвързваме финансово, политически и така нататък, за десетилетия напред. Обвързваме социално си развитие, образователно, финансово и така нататък. Тези хора не могат да се бият за нас. Къде е проблема? Тогава се върнах обратно към това, което ни беше дало образованието ми. И какво казва то? Промяната идва отвътре. Ако човек не е готов, той нищо не може да направи. Ако човек е готов, той може да прави образование, той може да прави финансова политика, той може да се занимава с младежки дейности, той може да е навсякъде, разбира се, с нужната подготовка. Но той трябва да е готов тук и отворен тук, за да може през цялото време да поема и да се развива, да слуша другия. Естествено да е готов да се бори за себе си и за хората и идеите, които защитава. И тогава се върнах във Варна, защото мислех да заминавам за Азия някъде, да продължавам да се развивам, защото реших, окей, аз с моето образование не мога да скачам нагоре по иерархията в Европейския парламент. Моя избор беше асистент на депутат. Асистент на депутат не е decision maker. Експерт е decision maker. Примерно, политик, депутат е decision maker. Но там трябва да имаш нужното образование въпреки опита. Аз казах, окей, трябва да продължавам да се развивам. Ще отида в Азия, ще добия повече и по-различен опит, ще следвам идеите, които имам. Върнах се във Варна и да не знаете темпото на Варна. Бяло, бяло, релакс, море. Аз седя до морето и гледам така. След панелките в София и къщичката ми в Брюксел и къщичката ми в Италия. И това наистина ме хвана. И аз усетих, че започвам да работя върху себе си духовно, защото всичко останало аз ме е хванало цялата работа, смяната на идеи, смяната на общност, това всеки път да трябва да се адаптираш, като минаваш през нова компания, всеки път, като отиваш в нова държава, ти винаги си в нова общност, това е стрес, доказване на себе си, разбиране на другите. Влизаме в този контекст. Нямаш време наистина за себе си и да развиваш себе си. Аз се върнах и видях, че там се случва. И казах, чакай малко. Нали, ако ти спреш да развиваш това вътре и само си мислиш как развиваш професионалното, в някакъв момент ще спреш да функционираш. И някак си трябва да успяваш да ги правиш двете неща. Аз осъзнавам, че съм спряла да го правя. И което е по-лошо, бях започнала да правя етични компромиси с себе си. Аз бях възпитана да има една много строга етика. Не лъжеш, не правиш лошо на другия, не злоупотребяваш с другия, не крадеш, не се опитваш да направиш пари от всичко на първо място. Това е по-назад. И аз видях, че за да оцелявам в тези среди, където ценностите са други, аз бях почнал да правя компромис с това. А ако това почна да се руши, малко по малко всичко ще паде. И ти вече няма да си ти. Ти ще бъдеш продукт на многото неща, които правиш. И аз бях забравила за това, бях прекалено млада, да мога да си го позволя. И затова Варна толкова ме омагьоса, че аз имам времето да помисля за себе си, да видя къде смятам, че съм, защото аз смятам, че съм чудесен човек. С много важна така етична система, имам опит, пътувам, отворена съм, нови хора, разбирам ги, те ме уважават и така нататък. Колко повече ме уважават, толкова повече аз си вярвам. Погледнах, нали, този образ, имам малко по-отделена, погледнах това, което реално съм и бяха ето така. А същевременно аз проповядвам, нали, че правя някакви неща. Не е така. И тогава се върнах в старото ми училище и казах на директорката там,
Вижте сега, аз нямам работа в момента във Варна, далеч съм от мисълта, че ще мога да си намеря работа с такова заплащане, каквото искаме да се развивам професионално във Варна. Използвайте ме. Вие сте ми дали, защото аз смятам, че на мен гимназията ми е дала най-много в живота ми. Вие сте ми дали това, което аз съм. Вие сте ме провокирали да бъда това, което аз съм. Вие сте работили с мен като човек, а не с някой, който трябва да е носител на знания. Сега аз съм тук, за да работя с хората и да дам колкото мога на останалите. Ще го правя за 160 лева на месец. И започнах да преподавам в училище и тогава започна вече идеята за работа, с млади хора. Тогава на мен училището не ми стигаше, защото колкото и моите хора да смятат, че са отворени, те искат различна система. Имат идея за това как трябва да се промени класната стая, имат идея за това как преподавателите са много консервативни и така рад. В момента, в който влезе алтернативния преподавател, те го бутат обратно в кутийката. Защото те не са научени как да общуват с този преподавател. Те не могат да разберат, вместо да се опитат да разберат новите изисквания и новите възможности, те се опитват да вкарат преподавателя там, просто да могат да не правят усилия. Да могат да работят с този преподавател, както всички останали. Не, не, дай ми домашно, аз искам да си напиша домашно. Не, дай ми тест, аз ще преписвам на теста. Няма домашно, няма тест. Искам да си говорим на английски. Това е начинът, по който преживяваш езика и културата. Хайде да си говорим. Не, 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 почва чигички на български и губим всичко това. И аз видях, че всъщност мен системата ме мачка. Освен, че системата ме мачка и хората и това поведение вътре. Но видях, че тези млади хора имат желание просто класната стая в момента не е мястото. Или ако за мен стане място на мен, ще ми трябва 10 години, за да стигна до тая точка, в която аз ще мога да влияя наистина на учениците си. И реших, че не е това пътя. Седнахме да пишем работа тогава за един от младежките информационни центрове като консултант педагог, така доста относителна работа. И да просто казвам, ми напиши проект някакъв и без това работиш с млади хора. И аз казвам, добре, ще напиша проект. Да напиша проект за младите хора означава да ги питам какво искат да правят. И седнахме така с 10 клас, веднъж, примерно сме пили кафе на някъде. Какво искат да направим? О, искаме на един фест да има танци и да има скейт. И аз казвам, хубаво, добре, дайте да ги изборим нещата. О, да, айде ще ги напишем, те даваха всичките идеи, реално. И аз казвам, сега ще ги направите. Но как така? И аз казвам, ами, те са ваши идеи, смисъл, аз какво разбирам. Аз съм един човек, който е бил във Варна преди 10 години, нито да познавам общността, нито знам вие какво искате да правите, значи трябва да направите вие, аз не познавам хората. И те казаха, ама, не, не, ние даваме идеята. Аз казах, вижте сега, на този свят има много идеи. Нали, трябва да го направим това нещо. И те казаха, ами пари. И аз казах, сега ще намерим кой не пари. И пуснахме един проект. Мисля, че беше към общината тогава. Аз не се грижих за подаването на проекта, по-скоро за съставянето. И разписахме го заедно с младежите. Те казаха какво да има вътре. След това те казаха с кого да се свържем, за да станат тези неща реалност. Разбира се, те казаха и с кого да се свържем, за да го организирам. Но аз казах, чакайте, чакайте. Сега този фестивал ще го организирате вие, не човека, който е правил фестивалите сега и е на 30 години. Ще го направите вие. И се получи, нали, с хора, които се отказват, разбира се, нови хора, които влизат. Направихме един мини фестивал, за тях се получи много, много добре. Това беше първият ден на Европа фестивал, който се случи на Пантеона. Мисля, че стана много добре, за мен стана добре, защото аз знаех какво го е правил. И тогава се роди идеята, че всъщност аз мога да работя за това младите хора, да карам младите хора, да ги принуждавам така на стената да ги слагам. Първо ги подлагам, кажи каква идея имаш и после дай сега ще я направиш, което ама как. И всъщност това е ценността на работа с младите хора, да могат те да издадат. Това ще помогне и на класната стая и на бъдещето развитие на всеки един. Ако ти още в ранна възраст го накараш този човек да реализира идеята си, той ще види колко много други неща трябва да случи преди това. Ще види, че може би неговата идея не е много окей. И тогава ще почне да мисли за повече неща. За другите, за реализацията, за самата си идея, за себе си, как да привлича други хора, какво е някой постоянно да си казва, ми не. Или да трябва да анализираш нещо, да се обвържиш с някакви хора и да ти кажеш, ами не може. Нали, тогава разбираш собствената си несериозност. Защото всеки може да каже, ми не, отказвам се. Или ми не, няма да го направя. Обаче, когато ти трябва да направиш събитието, и това ти се случва постоянно, ти вече не си този човек. Защото ти знаеш колко е тъпо някой да ти каже в последния момент, ми не мога да оправя се.
или да не си вдигне телефона. Защото да работиш с някой друг, на първо място, преди да влезеш в организационни структури, общини, компании и така нататък, на първо място ти работиш с този човек като с човек. Тоест ти трябва да можеш да изградиш някакви отношения с него на някакво доверие, на някаква етическа база. Тоест ти даваш думата си, от там нататък вече всичко може да се случи, ако поемеш този ангажимент. И така се роди идеята за неформална група. Първоначално като неформална, защото някаква пари да се регистрираме. После и като неформална, защото нямайки пари да се регистрираме, един ден нещо ме удари по главата и аз си казах, ами всъщност ние не трябва да се регистрираме. Защото когато се регистрираш, ти виждаш отново в проблема с класна поставяне. Машинката, как работи, администрацията, която плаши хората. Аз не знам колко от вас, примерно в момента, колко от вас в момента биха създали организация, регистрирали организация. В нашия случай ние нямаме регистрация. Знаеш, какво прави бизнеса в такъв случай? Вие сте какво? Ами, добре, чудесно, деца, много добра идея, вие сте едни чудесни доброволци, подкрепяме ви морално. Около 50 бизнеса ни подкрепиха морално. Разбирате ли за какво става въпрос? И тогава, или пък като отидеш в една голяма компания, тя очаква от теб да говориш като бизнесмен, завършен бизнесмен, равен с тях, 50 годишен човек с 30 годишна кариера. И пак си някъде там долу. Ти винаги си някъде там долу. И тогава трябва да намериш начин да не си там долу. Тоест, тези хора на 16 години трябваше да намерят начин да стигнат до пари, защото нямат регистрация, имат идея. И те имат много по-добра идея от тези с организациите, които просто знаят как да вземат парите. Някои от тях, не всички, разбира се. Те млади хора имат ценна идея, всички го разбират, никой не им помага. Защо? Корпоративна социална отговорност, разбиране за работа в общността, разбиране за подкрепа на младите хора. Не, обясняваш ли, те разбират и никой не те подкрепя. На едното място не си регистрирал, не можеш да кандидатстваш, защото другото място еми криза е. Еми, вие нямате регистрация. Покато нямаме регистрация, няма ли начин? Ние имаме нужда да получим тези и тези неща, не да направим тези и тези хонорари. Еми, право деца, много добри неща правите. Продължавайте така. И ти да мотивираш тези деца за винаги. Те, за разлика от всички останали, на 15-16 години са казали, аз ще направя, ще се опитам да направя нещо. Имам идея, ще се опитам да реализирам това огромна крачка. Ще се опитам това да го направя, този фестивал да го направя аз. С моите приятели по на 16 години. Знам как много по-добре от другите, защото познавам хората, говорим същата култура. И ти, бизнесменът или администратор, кажеш, няма как. Той е човек от малката маса, който е казал, аз искам, аз ще, аз го правя в момента,